И после си имам вида нещо му играти Clash of Clans, може да видите снимам фейскейм. После дълго време на... Много време на прошло. Това ще видите, една за пет. Това се показва на прошли кути. Случайно съм изпа, па съм пълно. Така че съм имам един да. Него... Не са не... Лайф, така не... Съм растера, но не знам какво проверим какво. Ай, добре, заключете. Затим уж съм клан Сицер, он клипа да поздравим. Вука, негово брата. И то, пазвам тя клан, мисля. Бил съм под, я съм Вука. Идемо. О, и си разрив после. Тако. И... Не ще играти... Извините, нещо спрямо пишете. Не ще играти бетл, нега 2 в 2 бетл. Jer желим да падам под опет арена 4. И едно кога добив неки мало картици зеп. И тако неки картици поизвен. И тако далје. Лагу е вопросно. Лагу много. Ще ме за запускам. Съм една хотка повече. Ева брат е... Хелен, не ме го? И ця е леди пузо. И си върва, един къде ще съм се сбунил. Дай да си, я ще се сбунил. Много, много. Ей, не се мога. Стани, айде. Айде, сега да бъдам на клена. Я съм сгубио. 3, и да продължа, хоча се. Не знам кой игра. Legendary Arena играме. Боже! Ше, никога не ти скористи в PC-кем. Знаците ми шта е ова, е? Не знам шта е, може због овога. Не знам, майке ми, не знам по-лудечо. Или боли лапо. Добро, пара се ме видим на пенута. И как се приедам да играме? Сад, ева. Ту съм се изгнажен. И да ме имам зиката. Изради лава 2, но съм га... Ръки штурвал в лаву. Идем да си пита. Ладно, мало. Идем да си пили, тук яри имам и... Просто не би скористил. Да, залавам му ядам. Ми ми ще бачите бачите. Кога ми лава? Мен ли му лава? Систа, мен ли лава тега? Можем да мало лапше. И так, слушай, лепо ми я угломили. И пишете вие коментар ми на киделка. И ме бачите лайк и коментар. Айде като клипс. Желим лайкове да видим кой имам са више клипс видео. Дана са више свидя Clash, а дана са свидя те игрите опорно. То желим да сазна. Ето какво, то ме страшно занима. Кой се свидя и зато обовезно бачите лайк. Парам 10 лайкова на клипу, мою. Значи и приятел преклинят. Znači, molim vas, barem 10 lajkova. Svi youtuberi, svi imaju iznad. A ja... Ajmo... Tik jedan lajk. Kada dobijem je lajkova dobro. Uvijem se na kjeću. Moram mjegos. Kjerim. Ok, mi imamo i mi. Yes! Samo igre. Dve valkire. Idemo... Idemo
Então vamos pessoal, ativamos. Please, não tira meu número aqui. Учимо хога, учимо хога, и потом идем по цвету хога. Учимо овде хакире. Добре, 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 добре. Вот и хог. Я уже не бачил, помогать мне там. Ну, ай, да, блин, блин, блин. Скачите! Pare 10 lajko, ako ne i ništa. Znači, ako ne bude... Znači što... Barem 10 propusnika ne jako ne lajko. Ne znam ni koliko imam ni propusnika, ne znam ni koliko imam ni lajko. Juh, dobro, ja mi je otiš do pravi tapis. To ne znam, idem, idem kad ne dobim pojiti. Ne pođi, nego neki, ja to tako vidim kad ne dobim. Ну, если пока что убить табор. Это мы сапим. Это не то, бачка. Гравиар, вам не на легендар, на то не знали. И нам не на легендар, гравиар. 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 Это что, гравиар? Вяжет за мной. Ну, писка стоит. Фаэл. Коя твизер. Нормально. Idemo! Skači! Hog rada! Nis hog rada! Udara! Udara! Gledaj, piskote, šta tu izmrtovaš? Šta je ovo? Moja Tesla jačar! Tako je moja Tesla jačar! Так, а что? Ой. Ну, все равно что-то падает. И, глядь, как мало лесу на веку. И то, что ты чё, эпизоды? Пост.